Здравейте! Вие сте с предаването Извън шаблона с мен Георги Попов, дежурния Пело Кръстев и наш гост е Георги Вълчев, председател на Българския национален демократичен съюз Целокупна България. И започвам с първия въпрос. Има ли място за патриотизъм в България или по света? Благодаря за хубавия въпрос, уважаеми колега. Аз като председател на тази политическа партия мога само да кажа, че задължително е да бъде патриотизма в основата на всяка една политическа доктрина. Тъй като в края на краищата ние сме българи, ние живеем в България и това трябва да бъде основният елемент от нашето поведение. Да си обичаме отечеството. И понеже патриотизмът е част от една по-голяма концепция, от една наука, която се занимава с развитието, възникването и развитието на нациите, т.е. така наречения национализъм, тогава ние трябва да направим и тази вече по-подробна част от разбирането за понятията. Ако национализмът е науката, доктрината, то нейни градивни елементи са от една страна патриотизма, това значи да обичаш отечеството си, от друга страна родолюбието, да обичаш своя народ, да обичаш земята, на която си роден, да си съпричастен към развитието на това общество. Там също може да сложим и хуманизма, защото тя е файда от родолюбие и от патриотизъм, ако хората не живеят добре и са насъсквани един срещу друг. Там също е добре да сложим и социалната справедливост, защото без справедливост в едно общество никак няма да го бъде. И ето тези основни елементи практически формират съвременните разбирания за доктрината на градивния национализъм. И светла му памет на академик Григор Велев, той свърши страшно много работа. Толкова много неща написа, за да ограмоти българския народ и да доведе до знанието на всеки един българин, достоен човек, това знание. Всички ние наистина трябва в основата си да бъдем патриоти. Да, там думата на чат-бот. Да кажем само на нашите зрители, че и те могат да бъдат част от предаването Извън на шаблона, като влезнат на Facebook страница на телевизия СКАТ, както и в групата, която е посетена на предаването. Там може да зададете вашите въпроси и мненията всъщност са по темата. Има ли място за патриотизъм в България? Попитохме и, разбира се, изкуствен интелект ChatGPT, който е основна част от предаването Извън шаблона, и то ни отговаря, че да, патриотизмът има място във всяка държава, включително и в България. Патриотизмът е чувство на принадлежност, обич и отдаденост към своята родина и нация. Той може да се изразява по различни начини, през подкрепа на културата, историята и традициите на държавата, участие в обществени и политически дейности, грижа за общественото благо и други форми на активност. Патриотизмът може да бъде важен фактор за укрепване на националния идентитет, солидарността и общественото единство. Той може да играе роля в формирането на обществени ценности и възприятия, както и в стимулирането на гражданска отговорност и ангажираност. Господин Вълчев, в цялата тази заобикаляща ни среда, в която аз със сигурност така ми е доста неприятно заради това, че наистина няма хора вече, които да кажат да, аз заради моята родина, заради мястото, на което съм се родил, израснал толкова много години, ще се боря и искам да живея на по-хубаво място и осъзнавам, че всъщност зависят от мен нещата. Има ли такива хора в момента, които биха се борили наистина за кауза, която да е свързана с България? Много актуален въпрос, колега. За съжаление, това, което отбелязваме напоследък, е една негативна тенденция, в която хората, като че ли повече мислят преди всичко за себе си, не си дават сметка, че те са част от един цял и неделим колектив, наречен общество. И когато един страда, нали, това не може да бъде щастие за останалите. Ако си спомним в историята как са се връщали тия наши хора, които са били по чужбина, за да участват във войните за национално обединение, за въжделенията на тази българска земя, която е една голяма част от нея, все пак е останала и към днешна дата извън границите на нашето отечество. И тия българи, които не са в границите на съвременното ни отечество. Този елемент на тази обич към отечеството някакси започва да се притъпя. Аз вече чувам повече негативни мнения непрекъснато. Съсипаха тази държава, аз заради нея живея зле, заради хората, които управляват. А всъщност, все пак ние сме си ги избрали тези хора. Ние носим отговорност за това какво всъщност виждаме като бъдеще в България. И ако не го осъзнаваме това нещо, какво се случи за напред? Какво виждате вие? И тези, които ни управляват, ако така го кажем, нали, най-общо, всъщност те представляват събирателен образ на състоянието, в което се намира обществото. Тоест,
Ако обществото е така строено, че да избутва напред всъщност по-лошите, по-посредствените, по-криминално проявените, ако щете, хора, какво добро го чака това общество? Аз не съм много съгласен с това твърдение. Да. Считам, че има един елит, който проведе прехода. Той направи определен политически модел с актьори. Така че аз лично не съм имал избор. Ако съм гласувал, рядко съм избирал по-малкото зло. Но че този елит, който управлява и се презентира чрез тези политици, той е виновен за състоянието на нашата държава. Така че тези, които недоволстват, до някъде имат малко право, разбира се, много малко право. Те трябва да бъдат патриоти, те трябва да бъдат и националисти. Между другото, национализъм не е ли мръсна, не е ли забранена дума последно време? Вие казахте конструктивен национализъм. Да, съвременният градивен национализъм всъщност е в основата на управлението на всяка една от държава. Доктрините на бивши форми на агресивен национализъм отдавна са отречени от човешката цивилизация. Те са свършили с крушение и са донесли огромни бреди на хората, в чието държави са успели да бъдат ръководна роля. Така че, когато говорим за национализъм, може би трябва да си припомним и думите на един френски мислител от времето на Наполеон, който казва, че национализмът извира от духа на нацията. Тоест, ако нямаме нация, няма да имаме и национализъм. И всъщност това е спойката в съвременните държави, особено общества, които са доста разнородни, да речем като Съединените Американски щати. Какъв е духът в момента на българина? Какво е в момента това, което чувства, според вас? Може би трябва да си спомним етимологията на това име. Значи, българи, това казано по друг начин, и автори им, които са писали доста по въпроса, български автори, достойни български автори, етимологията на това име е деца на Бога, деца на Слънцето. Тоест, ако тези хора не осъзнаят, че когато в името си носят деца на Бога, деца на Слънцето, това значи мисия в космоса, в който живеят. Колкото и високопарно да звучи. Когато тия забравят, че са българи, какво добро ги чака? А ние имаме към днешна дата, за съжаление, едни отрицателни примери в съседни нам държави, където някои от тия хора са забравили българския си произход. И практически се обръщат в своето противостояние. Е, каква перспектива може да има пред тия хора? Какво добро ги чака, в кавички, образно казвам? Все пак унищожаването на нациите е световен процес. То е умишлен. Вие виждате какво се случва с Великобритания, какъв е кмета на Лондон, какъв е премиера, какъв е кмета на Ротердам, какво става в Германия, в Франция, в протестите. Сега, дали вие виждате някаква пътека, някаква писта пред национализма? Да има възможност, защото процесът на унищожаване на нациите е така много силен. Добре би било една бъдеща тенденция на припознаване на общност на експериментите. Тъй като очевидно ние не сме някакви, които да са еволюирали от маймуна към нещо друго. Нали? Някой ни е създал по собствен образ и подобие Божие. И доколкото името ни едно към едно носи това съдържание, ние по-скоро би трябвало да се припознаваме с хората, които ги има и в други държави и със същите като нас. И всъщност, когато човек малко повече има възможности да отиде в друг свят, той веднага ги припознава, и то даже на подсъзнателно ниво. И аз даже си спомням, когато и преди малко стана дума, когато на времето в телевизия СКАТ имаше една рубрика, която така се и казваше, нали, за национализма, тогава аз се опитах да дам едно свое определение на колегите и казах, че всъщност това са тия най-финни вибрации в душите ни, които ни правят да сме, примерно, българи. И да припознаваме и тия, които са като нас, където и ще да отидеме по света. Да е си безразлично от това, което се случва. Да кажеш, ми да, хубаво станало това нещо. Аз ще си лежа и си... Това е чувство, което го има в живите същества. Това съм аз. Това е моето семейство. Това е моя род. Моето племе. Селото е близко до племето. Затова съществува понятието за изселения, с извинения в кавички го слагам. След това е моя род и родина. И когато човек е бил някъде на много хубаво място, на почивка, на работа, него му е мило да се прибере вкъщи. Така че това е чувство, което еволюционно го има в човека и адресирано съществуването на нации. А ликвидирането на нациите, това е глобалистски проект с цел да се размие това чувство, хората да бъдат бездомници, да нямат къде да се чувстват добре, да имат свое особено и специфично място за живеене. И тогава, в допълнение на това, което казвате, всъщност те стават много лесни за манипулиране. Защото вече това е дърво без корени. Нямат нищо, нямат корени, да. Проблема е, има и друг проблем на така хората, които казват, че много се борят за България и че ги правят нещата. Всъщност, че голяма, има част от българите, които са патриоти на маса, което винаги ме отвръщава, защото тези хора какво всъщност дават на България, която просто седнат и на думи обясняват как се борят и как нещо правят, а всъщност
само замърсяват думата патриот или националист. По-скоро от тази дума, извинявам, замърсяват политиците. Политиците замърсяват голяма част от, нали, всяка партия има вече патриотично. То вярно, че ако е българска партия, тя трябва да бъде патриотична и не може да бъде антипатриотична, въпреки че виждаме десни партии, които са на ултралеви глобалисти в момента. Те не могат да бъдат български партии. Тя не може да се казва Демократична България, тази партия, защото тя е, нали, тя не е национална партия. Нали? Тя е глобалистка партия. Но края на краищата, ето как е замърсена тази дума навсякъде. Нали? Както политиците много думи замърсиха. Аз ги избягвам в речника си като преподавател. И все пак... Ботев го казва в едно негово стихотворение. Има го точно, ама едно към едно. Патриот е... Да, първо е патриот е душа дава, да, но не за друга своята... за свобода, но не своите душа, братя, а душата да дава. И другото като... Колегата преди малко. По същия начин. Значи, пием, пеем буйни песни... Нали, механите нам са тесни, крещим, хайде на Балкана, крещим, ама що ми стрезнем и не мем, и се смеем. На българина му е полезно. Пред народни свети жертви. Да си седи с чашката. Съжаление, това го има навсякъде. Да си седи с чашката, значи, пред телевизората и само да се оплаква. Конформизма. Ема това е така. Има го. Има го и не само в България. Това го има навсякъде. За съжаление, това са точно тия хора. Ама ние най-много се оплакваме, които... и най-много обясняваме, че живеем зле. Къде друга да се оплакват по този начин? Аз съм ходил на митинги, на протести, въпреки че съм осъзнавал какви са хегемоните, искал съм просто да станат протестите масови, за да излезат извън контрол на тези, които са го направили. Но в края на краищата не видях, нали, такива случаи, протестите да излезе извън контрол и да се обърне срещу неговите създатели. Няма да казвам, че съм водил и 3-4 годишни деца, се тръгваха едни шествия на времето от НДК и минаха през Народното събрание и други. С тях съм бил. И в края на краищата, все пак да не го обиждаме българина. Той вижда каква е вероятността, преценява трезво. Дали може? Дали тези хора са достойни за лидери или не? Когато излезе някой, който има дълбоко ДСЕ досие, или в едно студио излезе двама патриоти и говорят за бедната България, а двамата са мултимилионери от приватизация и кражби, извинявай, как българина ще тръгне след тези хора? Те са взели вече думата патриотизъм. Сега ще попитаме изкуствен интелект чат GPT, какъв е духът на българите, и то ни отговаря, че устрем към свобода и независимост. Българите имат дълга история на борба за свобода и независимост. Чувство за свобода и волята да се защитават правата и достоинството са важни аспекти от българския дух. Гостоприемството и топлота. Българите са известни с гостоприемството си и топлотата към гости и чуженци. Традицията на доброто посрещане и грижа за гостите е вградена в културата и обществото. Силна връзка с природата. България е обяснява, че всъщност имаме много красива природа, чувство за общност и солидарност, културно богатство и творчество. Какъв е вашия коментар, господин Вълчев? Ами в обобщение на това, което преди малко казахте, всъщност българите са благи хора, те не са лоши хора. Говорим за тези, нали? Т.е. генетичния код, забележете, това го има на много други места, не е само в България. И ако ние се върнем обратно в историята, ние даже ще забележим едни интересни факти, които само подсказват колко дълбоко сме ние заложени като генетичен код в основата на тази човешка цивилизация. Когато преди много години една английска експедиция направи разкопки в полупустинна област на територията на съвременен Китай, така наречената Таримска котловина, а всъщност това е името на древна българска държава, те установиха, че там е имало точно такава популация, по артефактите установиха пряка връзка с втората българска държава тук на Балкански полуостров. Тоест, Великобритания никога не е работила специално за прославяне на България, ако си го кажем откровено, но тези хора си свършиха професионално работата и установиха едно към едно наличие на древна българска цивилизация точно там. А когато пък разгледаме целият този пояс от Централна Азия, като се започне, нали, мине се през Кубратова България и се стигне до 165-та година от Христа, когато е името на първият известен предводител на тази държава Витохол. Тук става дума вече за една огромна държавност, която навсякъде носи цивилизация. Така, навсякъде. Така е, да, е още повече вашето твърдение. Аз мога да го потвърдя, че знам, предполагам защо е вярно, защото връзката на Петър и Асен с кипчаците е много силна. Даже някои предполагат, нали, че те са точно кипчаци. Нали.
Отделните всъщност... Да, отделните, в отделните местообитания племената носят различни названия, да. Но генетичният код на тия един и същи. Не случайно Рим претендира, че е наследник на тракийската държава. Така е, Лев Гумилев твърди, че българите са единствените племена, които са се разбирали на собствения си език с хазарите. И никой друг не се е разбирал с тях. И че отношението между хазари и България било между две близки държави, подобни на Юдея и Израил, които са воювали. Така са воювали българите и хазарите. И че българите не са се пръснали на пет, а са разделили на шест, като половината, нали, от тази една шеста е останала при хазарите в хазарския каганат и участвала в изграждането на хазарската държавност и е помогнала Хазария да бъде една от мощните държави на средновековието. Всъщност българската държавност може да бъде намерена и през Древния Рим, защото не случайно ли споменах преди малко, че те претендират, нали, че са наследници на Троя и всъщност чрез Еней, чрез троянския принц Еней, той е известно това, който отива и създава държавност на територията на полуострова, в който днес се намира Италия. Разбира се, да. А пък когато проследиме вече произхода на императорите на Римската империя, то тогава ние ще установим, че всъщност тези императори са и от Тракия, и от Сирия. Тоест, това е същия народ, същите тия арамейци. Константин Велики от Ниш. Да, Константин Велики е от Ниш. Ама има сумата императори, които са от самата Тракия също. Кажете още нещо за българите. Кой направи руската държава? Кой им даде език, кой им даде писменост, кой им даде вяра, кой им даде царица? Не случайно имат и такъв известен духовник, като академик Лихачов, който обобщава тия всичките неща, като казва, че България е държава на духа, но той казва и още нещо, както и те го казват също, че всъщност езика, на който те говорят с Бога в църквите, е езика, на който българите говорят помежду си. Това е. Така. Кратко и ясно казвам. Това е нормално, защото в Евангелието се казва, че не трябва да се говори на нищо друго с човешки думи, освен на човек, защото Господ е слезал в Божия образ и подобие и е говорил в човешки думи между хората. И затова е богохулство да се говори на звяр в днешно време и на компютър с човешки думи. Защото Бог е дал език и общо на него. Още по-интересно става, когато един път ми попадна в... Да, имам кабел на телевизия, там има много канали. Попадна ми една македонска програма и гледам от Северна Македония има предвид. И там имаше църковни служения. Дават. И те говорят езика, който се говори в българските църкви. Тоест не са успяли някои други да го развалят. Разбирате ли, свещениците говорят този език, който говорят и свещениците в България. Когато си говорят на свещенически език. Тази вече консервативност идва да покаже, че всъщност тук имаме едно непрекъснато преливане на култура и цивилизация сред едни братя. Навсякъде. Изгубихме ли каузата Македония? Там би трябвало да се работи по-енергично българската държава. Всъщност българите никога не са изгубили такава кауза, защото те никога не са смятали другият народ за нещо друго, освен за свои братя. Но когато имаме настройка от политици, които са повече глобалисти и нямат и представа за какво става дума, но имат представа как се печели, когато работи за каузите на глобализма, другото тях не ги интересува. И в такъв случай те са в състояние да направят много големи порази не само на собственото си отечество, а на взаимоотношенията между това собствено отечество, наречено България, с други страни. Защото всъщност те винаги ще изхождат от собствените си лични интереси. Лични. Да ги речеме корпоративни или някакви други интереси, но никога няма да изхождат от интересите на България, на обществото, на българите. И ние, ако искаме този антибългаризъм там да бъде преодолян, тук вече трябва цяла система от мерки. То не може само да със така констатации, че оттатъка се вихрят някакви метастази, нали, на един Коминтерн, който отдавна го няма като институция. А там продължава да го има като държавна политика. Коминтерна, след като Сталин го закрива по това време на годината, 43-та година, съществува в нелегалност. И той се финансира и прави такива бели. Той слага и политици, които ние виждаме у нас и по света. Нищо чудно. Децата на Коминтерна са навсякъде и те участват във всички 10 партии. Да не казвам да кой на дядово има, нали... Да, задължителна програма. То друго няма просто. Точно така. Каквото и да питнеш, винаги такова. Коминтерна по-добре съществува в нелегалност. Аз малко имам друго мнение за Република Северна Македония. Моя опит, аз съм бил в гръцки и в албански семейства, които считат, че са българи. До такава степен тези хора бяха българи, че когато влезах в една къща да видя една баба столетница, дано не се разплача, и бабата каже: сине, ти българин ли си, вика?
Защо, вика, сине, така стана, вика. Мама стоеше на това прозорче и войниците, баба стоеше на това прозорче, войниците са казали, вика, стой булка тук, ние ще се върнем, вика. И след това баба стоеше и умря, чакайки на това прозорче да се върнат българите. С това мама стоя, чакаше да се върнат българите. Но пък праправнуците на тази жена, нали, която, нали, ревеше, аз обърнах да плача и падаха по един кълдърън сълзите ми, те не се чувстваха българи, те се чувстваха гърци. Беше им неудобно, че са българи, както и другото нещо, познавам подобни отношения в Македония. Старите са македонци, старите са българи, младите са македонци. Подобно нещо видях и в Албания. Имам украински студенти. Украински студенти, които казват, моите родители, всичките са руснаци, но аз съм украинец. Така че този процес коминтерна с помощта на съветска помощ успяха до някъде да го направят невъзвратим. Както казва колегата Вълчев, ние трябва да се борим срещу българофобията, срещу омразата. А другото нещо ще дойде от само себе си, ако изградим държава, която е хубава, приветлива държава, и тогава те ще искат да се нарекат българи. Как може да се преборим с това нещо? Ще разберем в третата част на предаването Извън шаблона по телевизия Скат. Останете с нас. Връщаме след малко.